Аз съм Лиляна Стойчева, от България съм, София. Моите планове преди да дойда в Мелбърн бяха да направя моята магистратура в областта на стратегическия мениджмънт. Имах нужда да си подобря английския преди да започна магистратурата и моят агент ми помогна да намеря това прекрасно училище в Мелбърн, Fusion. От 3 месеца съм тук, започнах като интермедиат ниво и вече съм на ниво IELTS над 6. Много съм доволна от обучението, учителите ми са страхотни, срещнах хора от целия свят. Учителите също не са само от Австралия, а са от различни англоговорящи държави, което също ми помогна да науча различни акценти в английския и да подобра нивото си. Моя агент и училището също така ми помогнаха да намеря спонсор виза и добра работа. И плановете ми са, след като взех IELTS, след месец заминавам за град в Северна Австралия, където фирмата ще ми помогне да започна страхотна работа. Това е страхотно предизвикателство за мен и там ще започна магистратурата си. Мелбърн е страхотен град, живеят над 4 милиона в града. Първи път, когато дойдох, бях много впечатлена, защото е доста по-различно от България. Можеш да срещнеш хора от целия свят, от всички континенти и държави, което помага освен да научиш английски, да научиш най-различни акценти в английски язик. На нощния живот е на доста добро ниво, може да сравни с българския, с нощния живот в България. Срещнах доста приятели в Мелбърн от различни държави, които надявам се и занапред да останат мои приятели след като напусна училището.